Здравейте, YouTube! Аз съм Веско и днес започвам да играя епизод номер 1 на Майнкрафт. И нека започваме. Аз съм си оправил настройки и всичко. И ни спълна в отвратителен байом. Опа, абе какво? Аз даже мога ето и тук на дървото да се направя къщата. Добра идея. В следващите епизоди може да видите и да играе с някой друг приятел, който е много възможно. И че да не се чуете кой е. Ще е Додо в чет ми. Не съм кой знае колко добър на Майнкрафт, но знам почти всички неща как се правят. Jump маповете съм трагедия. Вратите. Значи. Тя. Така. И тук ще го използвам за едното. Сега ще направя някаква миниатюрна къщичка. Не бе бах. Малко дърво трябва да се бе. Стремно за похвърля. Трябва само 8. 6. Аз ще се вървя още маничко. Няма да пречи. Така. Трябва да разчистя. Грешка. Малко. Всъщност има да стане готино. Той е така. О, той ще стане супер яко. Корен ще да бъде на обикновен таван. Трябва ми още дърво.
да имах печка, да събираш много скъпо дърво, ще да е супер. Трябва да се пъркам 20. Тук нямаше. Тук ще има повече. Сега мисля да таковам покрива, след това да обградя къщата. Малко стъкло ще трябва някъде да взема пясък. Не знам откъде. Точно 20 минути, ама бъде излишно. Тук не е излишно. Да ти се не види. Добре, къща се получава супер според мен. Много ми харесва. Не трябва да намерим място за вратичка. Сега остава... Кажи ми, че ето и тук има поне малко пясък. Как може да няма пясък, бе? Май ще трябва да я запълним. Ще стане малко грозно. Не е запълнено първо. Ще правя примерно ето и така. Някакви прозорчета. Само е тук притискам да запълня. Ето е. Надявам се, че клипът ви е харесал. За сега направих хубава къщичка. И това беше от този епизод. Надявам да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете в коментари си, ако не да е за мен. В следващия клип. Чао, чао!